30 години Пирин Фолк Сандански 2022. Скъпи приятели, в навечерието на 30-я юбилей на Международен фолклорен фестивал Пирин Фолк Сандански 2022 сме подготвили една изненада за всички вас пред камерата на Фен Фолк ТВ. Това са дългогодишни, може би единствените хора в България, които от самото начало на самия фестивал Пирин Фолк присъстват на всяко негово издание и забележете, с течение на годините те имат и продължение и хора, на които придават своята любов и почет и уважение към фестивала Пирин Фолк, които също от малки до големи и от деца, от бебета, пеледачета, както се казва, вече големи, зрели и така, хора, които са се приспособили в обществото, също присъстват на фестивала и тази година са отново тук. Няма да ви губя повече времето в приказки, директно те ще се представят на всички вас. Здравейте! Да представите тази прекрасна, голяма група от слънчеви, усмихнати хора, които срещаме днес в Сандански. Ние сме от село Калояно, от Златна Тракия, но пиринската песен ни е в душата и в сърцето и затова всяка година сме на Пирин Фолк, още от първото издание до 30-то. Да разбирам, че вие сте били на първото издание през 94-та. Да, 94-та, мога да ви изреда всички изпълнители на палатки. 12 години бяхме на палатки, след това преминахме вече на хотел, защото поустаряхме, както виждате. Даже мъжете си почиват сега, имаме и мъже, защото без тях, без палатките не можеха да станат. Но искам преди всичко, по стар български обичай, нали, гостите трябва да се посрещнат, а за нас вие сте гости, защото ви чакаме 30 години. Вие сте наши домакини. Да, заповядайте. Много ви благодаря. Аз ви пожелавам от сърце с същата тази енергия, чиста енергия, която блика от вашите очи, да идвате и да зареждате сцената на Пирин Фолк, тъй като това е фестивал с една наистина свята сцена, на която много малко изпълнители са имали възможност и чест да стъпят на нея. Да. С много от изпълнителите се познаваме, лични познати сме. В Калояново много от тях са идвали на концерти. Ние сме ходили на тяхни концерти. Изобщо група, много силна група. Разкажете ни малко за 90-те години. Какво беше началото на Пирин Фолк? Да чуем истинската история, както се казва. Истинската история, трябва да ви кажа, че вълнението беше много голямо, защото за пръв път се започваше. Няма да забравим си Далина Спасова с песента и двете песни. Двете песни не бяха ни надминати, затова взима и призовите места. С Георги Гоцев, с Иван Гоцев. Ако трябва нещо лично да споделя, имаше един момент в сценария, в който имаше някои от изпълнителите, които не беха най-силните, като Георги Гоцев, като Иван Гоцев и така нататък, и пуснаха един изпълнител по-слаб. И аз до мен казах, не биваше тук да го пускат. Абе, нека да си починим малко, просто не можем да поемем дъх. Толкова се вълнувахме от изпълнителите. И до сега поддържахме връзки с тях и сме приятели, да се каже. Вашето запознанство с Пирин Фолк как стана? Как разбрахте за първото издание Пирин Фолк? Тогава имаше ли такава голяма реклама в България, да се знае? Първото издание беше Пирин Фест предната година и ние решихме да отидем на... Следващата година вече разбрахме, че ще се провежда Пирин Фолк. Пирин Фест, да не е това издание, на което Васко Лазаров излезе с един мотор. Да. И с и Никола Ваклинов. Да, тогава Пирин Фест беше предната година, 92-а, 93-та вече започна Пирин Фолк. И най-интересното беше, че когато тук с Таня Костова ние се познавахме от ансамбъл Пирин и фактически чрез нея направихме връзката и тя каза, че ще участва тук сама, а тя ми е любима певица на мен и чрез нея връзката направихме. А преди това нещо имаме групата свързано с пиринската песен, защото с ансамбъл Пирин още от деца винаги сме имали групи пирински и сме гостували на ансамбъл Пирин в Благоевград, а те са идвали в Калояново. В Хисара изнасят концерт, защото нашето село е по-малко и тогава не можехме
да ги посрещнем с концерт платен. Те дойдоха просто да ни уважат. А как заинтригувахте тези млади хора, които са сред вас, и те да заобичат македонската песен и фестивала Пирин Фолк? Ами казах ви още от малки. Ние всяка година, аз съм учител по професия, дълги години бях дружинен ръководител, занимавах се с организационна и културно-масова работа и винаги имахме група с пирински песни. Знаете ли... Пирин. Учихме ги от плочите на ансамбъл Пирин най-напред, после се свързахме с тях, започнахме вече с тях връзките, с Кирил Стефанов лично познати бяхме, на гости им идвахме тука, те идваха на нас на гости, така започнахме. Знаете ли, имам толкова много въпроси в главата си, които искам да задам на хора, които 30 години са присъствали на фестивала Пирин Фолк, но все пак ще оставя правото на някой друг, евентуално, който желая да сподели някой спомен, нещо, което е останало така скрито за широката публика. Кой? Кака Радка? Заповядай. Заповядай ли, Радки? И Ръжево конари, съседното село, сега от Дългополе привлекахме и с коли имаме също, освен с автобуса и с коли имаме. О, вие разширявате периметъра на хората. Да, разширяваме. Добре, Лели. Със сигурност, само да съм жив и здрав. Добре, много ти благодаря. Здравей, да се представите на нашите зрители. Съм Радка Сименско, от фен клуба съм Пирин Фолк. И с най-голямо желание вече толкова години сме тук заедно в този хубав слънчев град. Нека да дам да кажа думите на нашия водач. Който един път дойде, го хваща тая болест и не може да отсъства повече. Всяка година идваме тук и затова реших да направя една малко описание, малко откровение на нашия Пирин Фолк с няколко думи. Нека да ги изпея. С радост веселие тръгнахме всички далече, далече на фестивал. С радост веселие тръгнахме всички далече, далече на фестивал. Ехо, ехо, йол дири дири йол дири, йол дири дири йол дири, йол дири дири йол дири, хей папам. Фенклуб сме ние от 30 години на фестивала Пирин Фолк. Фен-клуб сме ние от 30 години на фестивал Пирин Фолк. Ехо, ехо, йол дири дири йол дири, йол дири дири йол дири, йол дири дири йол дири, хей папа. Знаем очаквани слънчев Сандански, любимия наш фестивален град. Знаем очаквани слънчев Сандански, любимия наш фестивален град. Ехо, ехо, йол дири дири йол дири, йол дири дири йол дири, йол дири дири йол дири, хей папа. Йол дири дири йол дири, йол дири дири йол дири, йол дири дири йол дири, хей папа. И още много, защото е, но... Благодарим, благодарим от сърце. Нека да попитаме тук един малък юнак. Здравей, да ни кажеш какво ти харесва в фестивала Пирин Фолк? Защо харесваш македонската музика и какво теб те привлича в нея? Песните? Ами, на мен ми харесват. А някой изпълнител? Не точно. Всички? Да. Добре, а ти? Ами, и аз не точно. Добре, а има ли някоя песен от последните години, която ви е направила най-силно впечатление? Бихте определили като емблематична и като всички тези, които преди много години са излезнали от сцената в Летния театър? За мен най-емблематичната песен е «Добре дошли в Сандански». Според мен това е доста тематично. И още като стъпим на земята, се усеща една страхотна енергия. Неописуема просто. За първи път, толкова години работейки в FanFolk TV, наистина толкова години правим фестивала Пирин Фолк, но за първи път усещам тази силна, чиста и положителна българска енергия, която вие излъчвате. Какво бихте искали да кажете на всички българи, които ви гледат в момента от цялата страна?
да знаят, че това е истинската песен. Пиринската песен няма граници. Всички я обичаме с голяма любов. Нека всички да я обичат. Това е българска песен. Разкажете ни някоя забавна случка или спомен, който така сте запечатал трайно в съзнанието си. Имали сме много случки. Втората година, Цветанка Йотова изпълняваше с Валентин Найденов Спасов. Валентин този, който е с Севдалина Спасова. Друг Валентин, да, затова му казвам и трите имена. И бяхме я записали на магнитофонче. И с пътя я пускаме и точно на нея се спукват и двете външни и вътрешни гуми. Край черничи. Слизаме всички и лягаме в канавките, а ние с колежката тръгваме да търсим от Благоевград да дойде нещо да ни спасява. И така цяла нощ, на другия ден по телефоните, тогава нямаше мобифони, обаждаме се вкъщи, там напрежение, но и това преживяхме с веселие и с шиги. Що с Пирин Фолк, всичко е весело за нас. Какво бихте искали да кажете на изпълнителите, които ви гледат в момента? Ами, аз съм го казвал на много от изпълнителите, които не са взели първи места. Последно ще се послужа даже с името на Милек. Тя беше много разочарована преди 3 години, че не е взела първо место. За мен пееше много хубаво, защото аз усещам песента си не като музикант, а със сърцето си. Текста и музиката, всичко трябва да е някакси повдигащо. И отидах при нея, беше малко разтревожена. Аз си казах: момиче, продължавай, ще спечелиш Пирин Фолк. С Христо Косашки също първата година. Той не можа да се класира така, както трябваше, на подобаващо место, но и той постигна след това много успехи. Така че бих им казал да не се отчаиват, винаги да работят. Добре, още веднъж благодаря на всички. Пак казвам и на всички наши зрители, ще се запазя правото официално в ефира на FanFolk TV. Заедно с всички вас да направим едно обширно предаване, в което да се съберем отново заедно всички и всеки един от вас да сподели това, което помни, това, което знае и това, което тъй в сърцето си като любов, свързана с фестивала Пирин Фолк. Какви са вашите очаквания за 300-то юбилейно издание? Нека си поговорим сега вече за това, което предстои. Ами, очакваме нивото да е още по-високо от другите години, а като погледнах изпълнители, като знам кой ръководи всичко това, очакваме, че ще бъде на високо ниво. И затова сме тук, защото очакваме нещо хубаво. Добре, благословени да бъдете, Калояново. И как беше? Ръждово конаре? Ръждево конаре. И постепедо, да. Всички, които сте се събрали, пожелавам ви. Да, разбира се, заповядайте. Тази хубава тракийска група има и двама родопчани, които са от Пампорово, по-точно от Проглед. Желая ви от сърце всичко най-добро. Благодаря. Много ви благодаря. Благодаря ви. Благословение и светлина желая на всеки един от вас. И весело изкарване на 300-то юбилейно издание на Пирин Фолк. Пирин Фолк Сандански 2022. Не знам какво да кажа. Повядайте. Благодаря от сърце. Какво да ви кажа? Такива като вас, че... Значи... Има и още. Още ли? Сега трябва да го отворим, така ли? И друго има някъде да помогнат. Такива като вас помагат да го има фолклора като цяло. Значи ние последните 7 години това, което направихме, да го върнем към нашите корени, мислим, че сме го постигнали и тази година ще останете много доволни. Постарали сме се за всичко да е хубаво от сърце. Благодаря ви много от сърце. Това, че включихте и децата, даже първата година ме разплака.